Сега ще ви разкажа една красива история. Историята за група хора, притежаващи нечовешки заложби. Хора, разполагащи с огромни способности, с извънземни умения. Едно от тях е умението да докоснат и най-дълбоката част на човешката душа. Тези хора имат дарбата да сбъдват мечти. Те сътворяват чудеса. Те могат да променят човешки съдби. Те промениха и моята. Допринесоха за това да заживея един по-смислен и по-стойностен живот. Благодарение на тях се чувствам по-смирен, по-вдъхновен, по-удохотворен. Българските творци на ръчно изработени творения ме изпълват с вдъхновение. Те са хората, които пълнят очите ни с красота, удивляват ни с изобретателността си, изумяват ни с креативността си. А на всичкото отгоре имат благородността да предават знанията си на децата ни. По този начин съхранявайки богатството на нацията ни, нашите традиции и обичаи. Виждайки плодовете на техния труд, много хора не си дават сметка какво се крие зад него. Техните постижения са резултат от необятен талант, огромни усилия, дълги години посветени на постоянно себеусъвършенстване, непримиримост, жертвоготовност. Държейки в ръцете си творение, много хора не осъзнават, че това не е просто вещ. Всяко творение носи сърцето и душата на Твореца. Всеки детайл носи частица от същността на Твореца. В замяна, нищо не може да направи Твореца по-щастлив от това да види усмивка на лицето ви, когато погледнете Негово творение. Аз смятам, че тези хора са пример за цялото ни общество. Малцина осъзнават всичко, което българските творци правят за нашата култура, изкуство, национално наследство. Именно заради това усещам дълбока признателност към тях. Тази признателност поражда в мен копнежа да им бъда от полза и да спомогнат те да имат по-добра среда за развитие, защото тези хора несъмнено заслужават много повече от това, с което разполагат в момента. Лично аз смятам, че всеки човек може да бъде от полза на обществото си, дори и на малка територия. Но съм твърдо убеден, че залагайки на дадена група, притежаваща огромен потенциал, тази група ще има положително влияние върху една цяла нация. Аз залагам на българския творец, защото смятам, че той е национално богатство. Българският творец е скритото бижу на страната ни, имащ потенциала да я прослави на шир и на длъж. Той е още една причина, поради която се чувствам горд, че съм българин. Гласувам доверие на българския творец. Вярвам безусловно в качествата на българския творец. Аз желая да съм от полза на българския творец и да спомогна той да се развива, да расте, да преуспее. За едно по-добро бъдеще, за едно по-добро настояще, за една по-добра България.